Здравейте, здравейте, приятели, здравейте, как сте? Аз съм Габриел, момчена е хубава на света. За хора, които не ми познава, аз съм Габриел. И за хора, които са нови тук ви канал, добре дошли ви канал на хубав на света. Не забравяйте, абонирайте се, споделите, дайте лайк и коментирам. Днес нямам много неща да кажа, просто искам да слушам. Не, искам да кажа, че аз бях в лайв в TikTok, за хора, които не ми следят в TikTok, Габриел Комфорт. Габриел Комфорт 23, Габриел Комфорт 23, да, в TikTok. Аз бях в лайв и много хора ми пита за познаваш ли Тони Стораро? Познаваш ли Тони Стораро? Стораро, не знам, мисля така. Тони Стораро. Аз каза, не познавам, кой е той? Много хора ми казват, не трябва да реагирам на неговата песен. Затова днес съм тук и ще реагирам Тони Стораро. Не, мисля на песен на Криско. Да, Криско и Тони Стораро. Песен се казва Ретро Мачупи. Ретро Мачупи, мисля новата песен. Още не съм слушал. Още не съм слушал, не познавам. И мисля, че алга. Да, мисля, че алга. И сам тук за да реагирам просто. Ще дам моята мнение, какво аз мисля. И така нататък. Кажете с мен, плей! Блум! Да съм самота, прокляна любовта, да съм сам на свет. Тони Стораро. Така се казва, нали? Стораро. Тони Стораро. За една жена, продадох си душата за любовта. Загубих свобода да сям самота, прокляме любовта, да съм сам на света. За една жена, продадох си душата за любовта. Загубих свобода да сням самота, прокляме любовта, да съм сам на света. Пеят обичам те, викат обичам те. Пеят обичам те, викат обичам те. Те опитвам да обърна внимание на теста, да видим. Знам, че те говоря за любовта, да. Защото видам много любов там, любов тук, любов там, любов тук. Но ще опитвам да обърна внимание на теста, да видя за какво те говоря. А кервана си върви, аз ти мога да я спра. Обречена на друг, отдадена на друг. Тя не е за мен жена. За да те забравя, тръгвам с коя да е. Мисля, за да те забравя, тръгвам се с коя да е. Мисля, той иска да каже, че той за да забрави една жена, трябва да бара си друга жена. По принцип е така, любов се забрава с любов. Не си време, Анна. Времето ще... Не си време. Ако искаш да забравиш твоята бивша, трябва да започнеш да бадеш си друг мъж. Ще забравиш. Защото този друг мъж, който ще бадеш с него, ще правя всичко ти, за да започнеш да имаш чувства към него. Винаги е така. Любов не си забравя си и времето. Не е вярно. Забравя си друг любов. Ще намериш някой, някой, който ще бъде с него, който ще ти направи ти за да бравиш друг. Това е просто моето мнение. Аз мисля така. Защото аз виждам много хора. Не знам. Само времето ще кажа как. Ще кажа, че кога ще я забравя. Не, защото аз не мога да имам приятел сега, защото още обичам моята бивча.
Μόλις τα είμαστε. Πόσες τσοβέκο ή τους είμαστε, γάστε, ένα πράγμα τι θα τα πράγμα. Δεύτερα τι. Σαν ψεύγνησα μέσα τε Βιέει σε δώσα Κόκκου μη έχου παβώ Κατ' εις τρεσέα Να βράσω σε οτνόβω Εμένα κάσβαν εις θέσεις μάμα Λιωγουθά μη έγω λάμα Στε τσάκαν θέλει πέλη νοστή Σωτ φορεμίζα τε κοντζή Ако бъда неразбрана, ти ще бъдеш моята рана. Ще чакам цели бели нощи, с отворени са. Сега не разбра за какво те иска да пея, какво е целта на песен. Защото аз разбра, че те по принцип в началото разбра, че те иска да забравя една жена. После те вече не иска да забравя, иска да бъдеш тази жена и не разбра. Какво е цвета? Искам вие да ми обясни в коментар. Закъдно за тебе паках, ти не знаеш как те чаках. Исках да върна ти те, но жалко, губя те бавно, малко по малко. Закъдно за тебе паках, ти не знаеш как те чаках. Исках да върна и те, но жалко, губя те бавно, малко по малко. Кой сега до те заспива? Кой се умо устите ти? Колко ли ми се преснива? Щом да пуснам да си тръгнеш ти? Кой сега до те заспива? Трябваше това да съм аз. Трябваше да си щастлива. Как засипах всичко между нас? Само за теб си мисля аз, а ти си струва в този час. Нашата любов за теб е била само забавна детска игра. Бог ли ме наказа да обичам теб? Аз грешнице, Бог ли ме наказа? Чакай, Бог ти каза, ти да обичаш нея и ти греши. Как така? Бог, това, което Бог каза, е вярно. Няма да грешка си нещата, които Бог каза. Как така? Бог ли ме наказа? Бог ти иска да каза, че Бог ти направи ти да обичаш тази жена и после тя ти изневерява и нещо го. Не, ако Бог ти каза, трябва да обичаш тази жена, означава, че тя ще бъде твоята съпруг за винаги, за живота, за всичко. Ще остане с нея за живота. Никога вие сте има проблем. Е така, който Бог казва, е перфектно. Или дявола проблеме. Трябва само дявол да ти проклете или не знам какво. Защото ако Бог и каза, всичко ще бъде наред. Грешна си и го пише на лицето ти. И дори на кръста да гориш, няма да го признаеш, но греховете си знаеш. Грешна си, колкото хиляда вещи си. И светица да се преродиш, шасът препа ще страда, но ще ти го върне съпата. Косите ти като аз, разбери. Никой не може да гледа в очите ти като аз, разбери. И ръцете си мразя аз, защото друга прегръщах с тях. Прехапвам устни пак за това, че ме целуват отново те. Губя те! Ела, ела!
слушам. И до днес... Какво се случи? Защо видео стана така? Интернети. Това е видеото или интернет? Няма да отричам, че хиляда пъти аз постъпвам с теб човешки. Защо видео стана така? Защо видео стана така? Мисля, интернет е стана слабо тук. Но мори се да прощавам твоите грешки. Ела, ела, не си жена, която може да е сама. Ела, ела, при мен ела, за да превърне в ден нощта. Ела, ела, не си жена. Чакай, защо видео така? Трябва да видя нещо. Това е видеото или... Която може да е сам. Никой не може да гали косите ти, както аз, разбери. Никой не може да гледа в очите ти, както аз, разбери. И ръцете си мразя аз, защото друга прегръщах с тях. Прехапвам устни пак за това, че ме целуват отново те. Така. Искам да знам защо стана така видеото. Не се ви почина така. Хиляда пъти казах само те обичам. И до днес не така, няма да отричам. Хиляда пъти аз постъпвам с теб човешки, но мори се да прощавам твоите грешки. Ела, ела, не си жена, която може да е сама. Ела, ела, при мен ела, за да превърне в ден нощта. Ела, ела, не си жена, която може да е. Аз искам да разбирам, Той иска да забравя жена или иска да остане с жена? Защото в началото аз разбрах, че те иска да забравя, после ела жена, ти си жена, който не може да остана сама. Сега не разбирам. Обясни ми в коментар. Аз просто не разбирам защо видео остана така. Да, приятели. Това беше реакция на днес на Криско и Тони Стараро. Мисля това. Не знам какво се случи на видеото после. На края остана малко... Не знам, може би заради интернет тук и... където живея. Мисля интернет и... Има време, който интернет после остана малко луд и не знам защо. Не знам кой видео или интернет. Мисля интернет, защото видео няма как да остана така. Да. Я няма да плаща много пари за видеото, за да остана така, като не се вижда нещо.
Μέσα στο Ιντερνετ, извинявай за това, и аз не иска да спира видео, защото беше в ритм, песен беше в ритм, не иска да спира да повторя видео. И ще бъда така. Аз, по принцип, аз не работя много видео. Аз обичам да използвам видео така в YouTube. Вие да видите, това е нормално. Това не, няма много... Аз не работя много. Аз обичам да използвам това, което... Реална живота. Да, можем да кажа това. Реална живота. Да види кой съм аз на реална живота. Да, но за... ще говорим за песен. Песен добре ми харесва, вайби много добре. Аз вече реагирам на Криско. Не знам колко песен на Криско вече реагирам. И Тони Стараро, не знам ако така с произнация добре. Тони Стараро, това е моята първа пат. Но много ми харесва вайби. Вайби за Чалга, този Чалга, който мисля... За хора, които са, не са за хора, които са възрастни, не, които са млади също. Да, много ми харесва вайби и за историята на песен, аз не разбрах много добре, защото аз се оберна, разбрах други нещо, после разбрах други нещо, искам вие да ми обясни в коментар, аз знам, че вие ще ми обясни в коментар. И нямам много нещата да кажа, може ви даде лайк на видео, това ще помогна. YouTube за да споделите, за много неща YouTube ще помогат. За това даде лайк, ако ти харесва, даде лайк, ако не ти харесва. Добре, но аз съм Габриел, момче най-хубаво на света. Мисля за днес е всичко, нямам много неща да коментирам. И добре, гледай видео, после ми кажа какво мислиш. И добре, чао!